Северните склонове на Родопите край Асеновград през 19 век няколко манастира пръскали светлината на християнството сред местното българско население. При пламналата през втората половина на века борба за независима българска църква, манастирите станали владение на Вселенската гръцка патриаршия. Затова в 1856 година българите построили нов манастир – Араповския, на 8 км от Асеновград до село Арапово, днес Златовръх. В градежа на манастира се включило цялото българско население на съседните региони. Араповският манастир е изграден с опростен план. Представлява четвърти двор, в западната страна на който се издигали триетажни сгради, а в югоизточния ъгъл – жилищна отбранителна кула, построена от известния в този край хайдутин Ангел Войвода. До оградата е построен параклис, покриващ извора, прославил се с чудотворната си целебна сила. Легендата разказва, че турски бей го съградил от благодарност, че животворната вода на извора спасила болната му жена. В 1859 година била построена манастирската църква Света Неделя. Тя е каменна, солидно изидана от бели варовикови квадри с внушителни размери. Но най-голямото богатство на манастира Света Неделя е стенописната му краса. Тя е дело на Георги Данчов и учителя му Алексия Танасов. Фреските на това българско светилище са изписани през 1864 година. Освен задължителните за един християнски храм евангелски сюжети и сцени с патрона на манастира Света Неделя, стенописите разказват и за духовното развитие на българския народ, за събития от великото минало на българската църква и държава през средните векове. Такива са 10-те сцени от живота на най-прославения и почитан български светец Иван Рилски. От богатото му житие, зографът е откроил тези, които показват връзките му с българския цар Петър. Други 10 илюстрации разкриват живота и дейността на старобългарските просветители Свети Свети Кирил и Методи. Проповедческата им дейност сред българския народ, ръкополагане на свещеник, покръстването на цар Борис I в 863 година. Композициите на стенописите са включени елементи от бита на населението. Селените са в традиционните за този край носии. Забелязват се редица архитектурни елементи, типични за епохата. Внушително е въздействието на галерията образи на български патриарси. Йоан, Иоаким, Евтимий, Теофикалт и епископ Иларион. През втората половина на 19 век Араповския манастир активно съдейства за поддържане националното съзнание на българското население.
Богослужението в него се водило на български език, за разлика от другите манастири в Пловдивска епархия, в които се извършвало на гръцки език. През 1867 година в манастира е открито училище. По време на руско-турската война в 1878 година той е изгорен от оттеглящите се башибозуци. Възстановен е след освобождението. Неговата духовна мисия и стенописите му го превръщат в едно от най-важните културни огнища на българското възраждане. Днес манастирът Света Неделя е обявен за паметник на културата с национално значение.